Вярвате ли, че любовта може да преобрази цял живот? Представете си мъж-милионер, който оставя всичко – богатството си, положението си, града си, заради една проста жена, която дори не може да чете. И нещо повече. Той решава да промени това не само като преподава, но и като революционизира живота и този на цяла общност. Какво мислите, че стана в крайна сметка? Остани с мен и ще се трогнеш. Преди да започнем, оставете един лайк, абонирайте се за канала и активирайте камбаната, защото тук винаги ще намерите вдъхновяващи истории като тази. Да преминем към историята. В малкото селце Сан Матео, скрито между тихи планини и полета, които танцуваха от вятъра, живееше Клара, млада жена с сладки очи и мазели ръце. Животът му беше прост, управляван от сезоните и задачите във фермата на семейството му. Въпреки ненаситното и любопитство към света, имаше една граница, която винаги я отделяше от страниците на книгите. Клара не можеше да чете. От малка тя придружаваше майка си на пазара и когато виждаше цветните табели и реклами, усещаше буца в гърдите. Писмата до нея бяха като птици, летящи твърде високо, невъзможни за достигане. Баща му, груб и практичен човек, винаги е казвал, че четенето е лукс за тези, които нямат нужда да работят на полето. И така Клара израства, без изобщо да се е научила да дешифрира мистерията на думите. Но съдбата, винаги капризна, промени всичко в един дъждовен летен следобед. Градът празнуваше откриването на обществена библиотека, дарена от богат и мистериозен човек, когото никой в града не познаваше, въпреки че името му беше във всички вестници. Мигел Арантес, един от най-успешните бизнесмени в страната, собственик на несметно състояние. Мигел посети селото тайно, без да привлича внимание. Исках да видя от първа ръка въздействието на тяхната инвестиция. Именно там, седнал на стъпалата на новата библиотека, той видя Клара за първи път, скрита от дъжда. Тя се възхищаваше на книгите през прозореца със същото благоговение, като някой, който съзерцава недостижимо произведение на изкуството. В очите му имаше смесица от тъга и желание, която Мигел не можеше да пренебрегне. Воден от любопитство, което никога не беше изпитвал през годините на срещи и цифри, той се приближи. Той започна разговор, попита името й и скоро осъзна колко проста е тя и факта, че не можеше да чете. За Мигел, който беше израснал заобиколен от книги, това беше почти немислимо. Но повече от това, то събуди нещо в него, което никое от неговите притежания не беше постигнало – желание да промени нечий живот. От този ден нататък Мигел започна да посещава селото поредовно. Под предлог, че следи функционирането на библиотеката, той всъщност се опитваше да се сблъска с Клара. И винаги я намирах, помагаше на майка си, продаваше плодове на пазара или просто седеше на площада и гледаше хората. С всяка среща Мигел откриваше повече за това момиче, което, дори и без да знае как да чете, изглежда имаше толкова дълбоко разбиране за живота. Клара, от своя страна, никога не беше срещала някой като него. В жестовете му имаше доброта, рядко търпение за човек, който живееше в забързания свят на големите градове. Тя знаеше, че е богат. Всички в селото говореха за това, но за Мигел парите изглежда нямаха значение. Той слушаше нейните истории, смееше се на простите й шеги и се отнасяше към нея с уважение, което тя никога не беше изпитвала. Времето минаваше и връзката между тях се задълбочаваше. Мигел настоя Клара да отиде в библиотеката и да си избере книга, но тя винаги отказваше смутена, докато един ден не я поканил на разходка до най-високия хълм в селото. Там, под сянката на вековна смокиня, той й подаде книга с тъмносини корици, с златно бродирано заглавие «Малкият принц». Това беше първата книга, която прочетох сам, каза той със спокойна усмивка. Искам да е и твое. Клара със сълзи на очи обясни, че не може да чете. Мигел хвана ръцете й и с деликатността на човек, който борави с нещо ценно, каза: тогава ще те науча.
В този момент Клара знаеше, че животът й ще се промени завинаги. Така и беше. Всеки ден Мигел пътуваше повече от 2 часа от големия град до селото, само за да прекара няколко часа с Клара, учейки я на букви, срички, думи. Започнаха с азбуката, пишеха на пясък, после на листове. Малко по малко Клара започна да разпознава звуци, да събира букви и да образува прости изречения. Селяните отначало не разбраха. Защо толкова богат и могъщ мъж би се посветил толкова много на просто момиче, без образование или имущество? Мнозина спекулираха, други критикуваха, но на Мигел не му пукаше. За него всяка малка победа на Клара, като възможността да прочете табелата на магазина за хранителни стоки или да напише собственото си име, беше по-ценна от всеки договор за милиони долари, който някога бе подписвал. И тогава един ден се случи големият момент. Клара седнала отново под смокинята на хълма, отвори тъмносинята книга и с треперещ глас започна да чете. Имало едно време един малък принц, който живеел на една планета. Мигел я слушаше мълчаливо, а по лицето му дискретно се стичаха сълзи. Тя не спря. Прелистваше страниците уверено, всяко изречение се четеше като триумф над всички ограничения, които животът ти бе наложил. Когато свърши, Мигел я прегърна силно и прошепна: "Ти го направи, ти спечели." Тази прегръдка запечата нещо, което думите никога не биха могли да изразят. Любовта, израснала между тях, изградена не на външен вид или интереси, а на искреното желание да растат заедно. Няколко месеца по-късно Мигел взема радикално решение, продава значителна част от бизнеса си, драстично намалява дяловете си в големи компании и се премества в селото. Купува проста къща, отваря малко училище за ограмотяване за възрастни и започва да се посвещава изцяло на образованието, вдъхновен от пътуването на Клара. Заедно те започнаха да учат други хора в селото, които като Клара никога не се бяха научили да четат. Библиотеката, която преди беше празна, беше изпълнена с гласове, мечти и истории. Двойката се превърна в символ на надежда и трансформация, показвайки на всички, че любовта и образованието могат да променят живота по дълбок и окончателен начин. Минават години и Клара става учител по литература в същото училище, което основават. Мигел до него продължи да бъде неуморим насърчител, винаги търсещ нови книги, нови методологии, нови начини да докосне сърцата на хората. На въпроса защо се е отказал от милиони, за да живее там, отговорът му винаги беше един и същ. Защото открих нещо, което никакви пари не могат да купят. Радостта да видиш някой да открива силата на думите и истинската любов. И така, в това село, скрито между планини и полета, една любовна история беше увековечена не само в спомените на тези, които са били свидетели, но и в страниците на книгите, които Клара сега четеше и преподаваше с блясък в очите и ведра усмивка, знаейки, че благодарение на любовта се е научила да дешифрира не само думите, но и самия живот. Времето следваше своя ход и село Сан Матео се преобразяваше ден след ден. Училището, което основават Мигел и Клара, започва да приема хора от съседните градове, привлечени от славата на двойката, която не само преподава четене и писане, но и показва с жив пример, че никога не е късно да се научиш и да промениш живота си. Клара, вече уверена жена, обичаше да се разхожда между редиците столове в малката класна стая, спомняйки си, когато преди години се чувстваше неудобно дори да погледне книга. С всеки нов студент, който пристигаше, тя разпознаваше в очите им същата смесица от страх и надежда, която бе изпитвала някога. И с безкрайното си търпение тя учеше всички, един по един, както Мигел правеше с нея. Мигел от своя страна се адаптира перфектно към простия живот на селото. Разменяше скъпите си костюми за памучни ризи, а непрестанно вибриращия си телефон за дълги разходки с Клара и слънчогледовите полета.
Понякога, докато тя береше цветя или четеше на глас на верандата, той я наблюдаваше мълчаливо, изпълнен с страхопочитание от трансформацията, която бе претърпяла, и осъзнавайки как тя бе трансформирала и него. В големия град мнозина не разбраха решението му да изостави живота в лукс и власт. Близки приятели се опитаха да го убедят да се върне, напомняйки му за възможностите, които губи. Но Мигел се усмихна любезно, отказа всички покани и каза: «Намерих мястото си. Не ми трябва нищо друго». Селото, което преди почти нямаше училище, сега имаше малка библиотека към класната стая, която нарастваше с всяко дарение, което Мигел получаваше от стари контакти. В допълнение, те реализираха театър, поезия и дори компютърни работилници, винаги с цел разширяване на кръгозора на жителите. Клара, някога срамежлива и мълчалива, се превърна в местна справка, поканена да изнесе лекции в други общности за ограмотяване и преодоляване на трудностите. Тя говореше просто, разказвайки собствената си история, която трогна всички, които я чуха. Момичето, което не можеше да чете, но което научи, когато един мъж се отказа от милиони, за да промени живота й. Но не само училището или селото се промениха. Мигел и Клара решиха след години брак да официализират брака си. Церемонията се проведе под същата смокиня, където преди години тя прочете за първи път Малкият принц. Нямаше лукс, нито стотици гости, само приятели, семейство и ученици, всички развълнувани да видят как двойката запечатва една любовна история, започнала тихомълком в един дъждовен следобед. По време на партито Клара изнесе реч, която завинаги се запечата в паметта на селото. Той взе микрофона, погледна Мигел и каза: «Ако някой някога ми каза, че ще се науча да чета, нямаше да повярвам. Ако някой каже, че ще намеря любовта в този, който ме учи, бих се изсмял. Но ето ме, не само грамотен, но и пълноценен, щастлив, завършен. Мигел ми даде най-големия дар от всички – знание. И аз отвръщам с това, което имам най-искрено – моята любов». Мигел, видимо трогнат, просто отговори: «Ти ме научи как да живея истински». След това двойката реши да разшири проекта още повече. С помощта на дарения и бивши партньори на Мигел, те построиха по-голям обществен център с класни стаи, аудитория, библиотека и дори малка научна лаборатория. Клара създаде програма за ограмотяване на жени, фокусирана върху домакини и селски работници, които като нея бяха лишени от възможността да учат в детството. Историята на двойката започна да изтича в националните медии. Репортажи, документални филми и телевизионни програми искаха да разкажат как един милионер се е отказал от всичко заради любовта и в този процес е променил живота на стотици хора. Мигел, винаги резервиран, избягваше светлината на прожекторите, но позволяваше на Клара да говори от негово име. Тя каза винаги със същото смирение: «Нашата история не е за богатство. Става въпрос за избор. Мигел избра да промени живота ми и заедно избрахме да променим живота на много други хора». С течение на времето селото се превърна в национален еталон за ограмотяване на възрастни, привличайки преподаватели, студенти и доброволци от цялата страна. Туризмът се увеличи, стимулирайки местната икономика и подобрявайки качеството на живот на жителите. Старият склад, където Клара помагаше на майка си да продава плодове, е превърнат в обществена книжарница. Там се дават безплатно книги и често се провеждат литературни събития. Години по-късно, с побелели коси и със същата страст, както винаги, Клара и Мигел седяха всеки следобед на верандата на къщата си, гледайки как залезът изчезва зад планините. Клара често четеше на Мигел откъси от книги, които бяха откривали заедно през живота си, докато той с затворени очи просто слушаше, оценявайки всяка дума казана от жената, която един ден не можеше да чете. Един от тези следобеди Клара затвори книгата, погледна я и попита: «Съжаляваш ли, че се отказа от всичко заради мен?» Мигел хвана ръката й, усмихна се и отговори: «Ако има някакво съжаление,
то е, че не съм го правил преди. И така, между книги, учения и любов, която прекоси времето, те продължиха заедно, доказвайки, че най-големите богатства в живота не са в банковите сметки, а в сърцата, които се трансформират и срещат често на най-простите места, и че преди всичко любовта и знанието са наследство, което остава завинаги.